Когато ви предстои да взимате важно за вас решение, доверете се на вашата вътрешна енергия. Енергията никога не може да бъде подведена или излагана. Това е така наречената интуиция, която ще ви каже кое е правилното и кое не е за вас. Когато задавате въпроса към вашата вътрешна енергия, вижте дали усещате в отговора някаква съпротива. Там, където на въпроса усещате лекота, баланс, липса на каквото и да било затруднение, това е правилното за вас. Когато усетите, че задавате въпроси и срещате съпротива, срещате нещо, което пречи във вас, което ви натиска, което не ви кара да се чувствате добре, значи съответно отговорът е по-скоро отрицателен за това, което питате. Така че питайки енергията, тя може да работи много полезно за вас и да ви дава обратна връзка за това, което е правилно и добре за вас и това, което не е. Аз съм Илияна Карастоянова и съм тук за вас, мили хора.